емисията ще видите. Оставят в ареста петимата задържани за шпионския скандал с Русия. Обучават онлайн секционните избирателни комисии за машинното гласуване. Търсят логопеди и психолози за 9 бургаски детски градини. Добър вечер, вие гледате новините на телевизия канал 0, аз съм Светла Факирчева. Военницът остави в ареста петимата обвинени за шпиониране в полза на Русия. Това се случи след съдебни заседания, продължили до 5 часа тази сутрин. Един от групата направи самопризнания и бе пуснат под парична гаранция още в деня на задържането му. Първото решение за постоянен арест е за заместник началника на бюджетната дирекция в Министерството на отбраната полковник Петър Петров. В ареста остават още бившият военен Иван Илиев, за когото прокуратурата твърди, че е бил начело на групата, съпругата му с двойно гражданство, която била с връзка с руското посолство, началникът на класифицираната регистратура в парламента също бивш военен Любомир Медаров и още един служител на Министерството на отбраната. Заседанията на двата съдебни състава останаха скрити заради разпореждане да не бъдат допускани медии в съдебната палата. Рано тази сутрин с лаконично съобщение от военния съд уведомиха, че се заседавали до 5 часа сутринта, а причината за среднощната работа бил фактът, че адвокатите на арестуваните искали да се запознаят с материалите, събрани от обвинението. Решенията на съда не са окончателни, ако решат да обжалват петимата задържани, могат да го направят през Военно-апелативния съд. Парите, иззети преди седмица в Техническия университет в София при шумна акция на полиция и прокуратура, действително са фалшиви, а не просто реквизита за партита. Експертиза на БНБ установила, че техниката на отпечатване е идентична с тази при производство на истински банкноти и няма нищо общо с издаването на така наречените реквизитни пари, съобщиха от пресцентъра на Софийска градска прокуратура. Жители на Казанлък излязоха на протест в защита на двамата полицаи, които бяха отстранени от работа заради насилие над задържан след гонка другиран шофьор. Задържаният от служителите на реда бе удрен с полицейска стоп-палка по главата, гърба и краката, отнесе и ритници. Оказва се, че той е криминално проявен. Зад волана е седнал след употреба на метамфетамин и марихуана, освен това е шофирал в насрещното движение, за да избяга от патрулките. Според разкази на очевидци, той се опитал да прегази полицаите, докато поставили на улицата верига с шипове, за да спрат автомобила. С тези си действия той многократно по време на преследването му поставя в риск живота и на колегите, и на други граждани на град Казанлък. Както може би знаете, преследването е повече от 20 минути на територията на град Казанлък. Безспорно е, че след задържането му служителите, действията на служителите са неприемливи. И поради това със заповед на директора на областна дирекция на вътрешните работи Стара Загора е образувано дисциплинарно производство и същите за тежко нарушение на служебната дисциплина и същите, докато трябва това, ще бъдат отстранени от длъжност. Към полицаите и тяхното действие. Според мен са правилни. Не бива така в една цивилизована държава такова отношение към тях и съответно това да се получи съответно наказание. С риск да застрашат други животи, според мен полицаите са направили правилния избор. Искам да кажа, че народ, който толерира един наркоман, не е народ. От полицията съобщиха, че след задържането действията на служителите са неприемливи и поради това е образувано дисциплинарно производство за нарушение на служебната дисциплина и те ще бъдат отстранени от длъжност, докато трае разследването. Съгражданите им обаче се организираха в социалните мрежи и настояха униформените да не бъдат наказвани заради побоя на 25-годишния мъж. Роднините му обаче са категорични, че ще си търсят правата по всички начини, позволени от закона. Истински екшън се разигра в мол в Бургас. В най-големия търговски център в града клиент размаха нож срещу охраната. Мъжът отказал да спази противоепидемичните изисквания за двупосочно движение и проявил агресия срещу един от служителите.
Скандалът се разиграл вчера малко след 18 часа, когато молът бил пълен с посетители. Охранителят на търговския център направил забележка на мъжа, че трябва да спазва противоепидемичните мерки и да напусне мола от вратата, на която пише изход. Влизането и излизането става от различни места заради пандемията от коронавирус. Мъжът не е послушал предупрежденията на охранителя и вместо да се насочи към изхода, той е започнал саморазправа с него. 44 годишен криминално проявен бургазлия не е съобразил поведението си. Взел нож, който е държал под дрехите си, размаха го, е заплашително спрямо 32 годишният охранител. Нарушителят се опитал да избяга, насочил се към кафето, което се намира до централния вход, но бил изненадан от пресрещналите го полицаи. Охранителят успял на време да натисне паник бутона и за секунди на място са пристигнали служители на МВР. Бургазлията е задържан за срок от 24 часа и образувано бързо производство. В същото време от търговския център отказаха коментар пред камера. Вандал умишлено е повредил над 30 осветителни тела на улица Места в комплекс Лазур в Бургас. Кадри от хулиганската проява бяха разпространени от община Бургас с молба извършителят да бъде разпознат. Според записа, вандалският акт е извършен в нощта на петък срещу събота около 22:30 часа. Охранителните камери са заснели как мъж кърти капаците и реже кабелите на 34 осветителни стълба на улица Места. От общинската администрация първоначално са предположили, че целта е цветният метал, за да бъде продаден като скрап, но странното е, че много от капаците са открити и разхвърляни наоколо, което означава, че мотивът е друг. Все сме виждали вандализми в Бургас, но това е следващо и по-високо ниво на наглост, заявяват от общината. Затова оттам призовават, ако хората, които живеят в района, са видели и чули нещо съмнително, непременно да подадат сигнал на телефон 112. Целта е вандалът да си получи заслуженото и никой повече да не си помисля, че може да извърши такова посегателство безнаказано. От днес до края на месеца в цялата страна влиза в сила трета национална карантина. Преустановяват се присъствените учебни занятия в училищата, яслите и детските градини. Затварят се ресторанти, молове, кина и театри. Работа преустановяват игралните зали, казината и търговските площи над 300 квадратни метра, с изключение на хранителните супермаркети. Ресторантите ще могат да работят само за доставки и вземане на храна за дома и офиса. Мерките включват още задължително еднопосочно движение на всички пазари в страната. Затварят се фитнеси, плувни комплекси, музеите и танцовите школи. Забраняват се сватби и кръщанета с над 15 души. Висшите училища също преустановяват учебните занятия, с изключение на практическите упражнения по клинични дисциплини. Пролетта за сега се отлага. Жълт код за дъжд, сняг и вятър е в сила за 25 области в страната. На много места снегопочистващите машини работят почти без прекъсване. Две лавини паднаха на прохода Петрохан и спряха движението за часове, а в Рила бе организирана спасителна акция за изчезнал скиор край писта Картала. Обстановката в планината е сериозна, като съществува лавинна опасност, предупреждават от Националния институт по метеорология и хидрология. За цялото Черноморско крайбрежие е в сила предупреждение за силен вятър от север-североизток и опасно вълнение до 4 бала. От днес започва онлайн обучение на районните и секционните избирателни комисии за машинно гласуване. Членовете на РИК и СИК ще бъдат инструктирани как се работи с машините от фирмата доставчик. Предвидени са и около 2000 души IT специалисти, които при технически проблеми ще бъдат търсени през кол-център. Сложността на изборните протоколи идва от едновременното провеждане на машинно и хартиено гласуване, като в протокола трябва да се отбележат резултатите и от машините, и от бюлетините. Обучението на членовете на секционните избирателни комисии няма да е лесно, но връзката ще е конферентна, за да може да се задават въпроси и да се отговаря, заявиха от ЦИК. Във връзка с решението на Административния съд на София град, което отхвърли решение на Централната избирателна комисия за видеоизлъчване на процеса на броене на бюлетините и попълване
изтичане на протоколите, говорителката на ЦИК Таня Цанева потвърди, че то ще бъде обжалвано. Мотивите на съда са, че правото на Европейския съюз не е приложимо по отношение на провеждане на национални избори и че секцията е обществено място и участниците осъществяват обществена дейност. Решението ще се обжалва пред по-горна инстанция. По повод дали е допустима активността на действащи министри и премиера по време на предизборната кампания, от ЦИК заявиха, че това не е нарушение на изборния кодекс, тъй като определени категории лица, каквито са министрите, не са задължени да излизат в отпуск. Телевизия канал 0 се включва в помощ на районната избирателна комисия в Бургас за предизборната подготовка. Заради здравните мерки в момента е много трудно да се проведе обучението на членовете на СИК в областта, посочи председателят на районната комисия Елка Стоянова. Затова част от обучението ще бъде проведено онлайн. По-малките населени места на областта е възможно обучението на членовете на секционните избирателни комисии да стане и присъствено, но не и в комисиите в Бургас. За Бургас община това е практически невъзможно. Тук комисиите са 380, както казах, това са огромен ресурс хора. Сметнете ги дори да не дойдат целите комисии, по трима души, там председател, зам-председател, секретар или председател-секретар член. 380 комисии по трима души. 30 са регистрираните партии за предстоящите избори и протоколите за попълване са по-обемни. 738 са секционните избирателни комисии в областта, а 380 са в общината. Ще бъдат изготвени попълнени примерни протоколи, които ще се предоставят на всички СИК. Ще направим един такъв протокол с една кратка инструкция към него, с последователността на попълването му и с отразено кое къде трябва да се пише. Задължителна поредност има на това как ще се... Ако хората спазват поредността при попълване на протокола, минимизира шанса за грешки. Почти няма да има грешки, ако изпълнят инструкцията, която ние към този протокол ще закачим, с черно и червено ще бъде написано какво се попълва първо, второ, трето и така нататък. Видеоклиповете за обучението на членовете на СИК в Бургас ще бъдат заснети и монтирани в студиото на телевизия канал 0. В кратки видеа ще бъдат описани всички стъпки от изборния ден, от отварянето на секциите до предаването на протоколите в районната избирателна комисия. Ако това клипче, даже не знам дали няма да е удачно да бъде разбито на 2-3 такива кратки видеа, ще бъде качено на нашия сайт, ще бъде разпратено по партийните централи, където партиите да могат да го разпространяват на членовете на своите квоти в секционните комисии. Ще го направим достъпно по всякакъв възможен начин. И моля вашата протегната ръка да го излъчвате в следващата седмица, нали, след като го запишем, за да могат хората да го гледат евентуално, ако искат. Просто ще направим така, че след като не можем да ги съберем, ние по някакъв начин да стигнем до тях. В партийните централи на партиите, регистрирани за предстоящите избори, също вървят паралелни обучения на участниците в изборния процес. Стартира конкурс за подбор на специалисти за 9 бургаски детски градини. Те ще бъдат назначени по пилотния проект «Гаранцията за детето», който се изпълнява от УНИЦЕФ в партньорство с Община Бургас. По проекта на работа ще бъдат назначени общо 17 специалисти, 9 ресурсни учители, 6 логопеди и 2 психолози. Директорите в тези 9 детски градини вече са обявили свободните места, обявени са на страничката на детската градина, обявени са на страницата на РОО, така че тези, които имат нужда да се запознаят и да се възползват, нека да го направят, подробностите там ще ги намерят. Предимно социални работници, логопеди, психолози. Назначените по проекта специалисти ще трябва да прилагат качествено приобщаващо образование за деца с увреждания и обучителни затруднения, както и децата от семейства в уязвимо положение. Грижите са насочени към деца с специални образователни потребности, към семейства от уязвими групи. Дейностите са много хубави, много така полезни в сегашните условия. Избраните по проекта детски градини са Ханс Кристиан Андерсен, Ран Босилек, Калинка, Славейче, Раковина, Звездица, Чайка, Звездица Зорница и Райна Княгиня. Заради ремонт на ВИК инфраструктурата по улица Климент Охридски в участъка между улиците Уилям Гладстоун и Шейново,
от 9 часа утре 23 март до 18 часа на 25 март четвъртък ще бъде спрян достъпът на моторни превозни средства. След ВИК идва ред на общината, която ще обнови цялостно разкопаните участъци. Пресичайте и шофирайте внимателно, призовават от Общинската администрация в Бургас. Стартира благотворителната кампания «Банка на доброто». Тя се провежда за първи път, като организатор е Сдружение «Усмивка» с подкрепата на Национална мрежа за децата и фондация «Кахане» – Швейцария. Целта на кампанията е да се съберат средства за 80 деца от социално слаби семейства, чието родители са загубили работата си в резултат от пандемията от COVID-19. Кампанията «Банка на доброто» е създадена през 2021 година и е подкрепена от Национална мрежа за децата и от една фондация от Швейцария, Кахане се казва. Нашата идея, с която искаме да реализираме тази кампания, е да се наберат дрехи, обувки за деца, които са пострадали по време на COVID-19. Кризата, нали, в това време и също така, които са обаче от социално слаби семейства и нали, да помогнем на цялото семейство и на децата. Средствата могат да бъдат под формата на парични дарения, чрез закупуване на ваучер на стойност за 10, 20, 30, 50 или 100 лева. Освен средства, дарения могат да се правят и под формата на помощни материали. Бихме желали, нали, в кампанията да се включат много граждани на Бургас и въобще на България, които да ни помогнат, като нали, изпратят или донесат тук на място на улица Янко Комитов номер 4 различни хранителни продукти, които са трайни и не са с изтекал срок, естествено. Различни дезинфектанти, неща, които могат да се ползват, нали, в къщи за дезинфекция, кърпички и други, или дрешки такива, които вече са омаляли на дечицата и могат да ги използват други деца. Ваучерите за подкрепа също може да закупите на адрес Янко Комитов номер 4. Кампанията «Банка на доброто» ще продължи до 20 април. Близо 18 000 австралийци бяха евакуирани заради наводненията в щата Нов Южен Уелс на фона на продължаващи проливни дъждове по източния бряг. Според местните власти, подобна ситуация възниква веднъж на 50 години. Вижте в следващата хроника още събития от света, станали в последните дни. Потоци лава се стичат в впечатляващи каскади от вулкана Фаграда Свиал на 30 км от столицата на Исландия Рейкявик. Хора получават ваксина срещу COVID-19 във временен вакцинационен център, разкрит в катедралата в Личфилд, Англия. Човек държи надпис. Тя просто се прибираше вкъщи, визирайки убийството на 33-годишната маркетинг директорка Сара Еверланд в Лондон. Жители на няколко старчески домове в Мадрид правят първата си разходка навън, след като са били вакцинирани. Полицаи в Холандия ритат мъж на протест срещу ограничителните мерки на правителството заради пандемията. Протестиращ хвърля самоден коктейл Молотов зад барикадите, издигнати в Миянмар след полицейски преврат. Туристи наблюдават наскоро изригналия вулкан Акатенанго в Гуатемала. Сирийци развяват опозиционни флагове в град Идлиб, отбелязвайки 10 години от началото на антиправителствените протести в страната. Момиче на колело преминава пред централната част на китайската столица Пекин по време на пясъчна буря. Поглед от високо на беженски лагер на границата на Мексико със Съединените щати, с хора очакващи разрешение за легален статут. Мъж държи кошница с сол, добита от дъното на езерото Ледъба в Сенегал, наречено още Розовото езеро. Впечатляващ изглед на луната, издигнала се над един от хълмовете в североизточния индийски щат Мизорам. Ще завършим емисията с едно от райските кътчета на земята в комплекса Жираф Манор. Посетителите имат възможност да отдъхнат сред великолепна природа и сред жирафи. Да поживееш в рая обаче се оказва доста скъпо удоволствие. Имението е разположено на хиляди акъра земя в Найроби, Кения. Хотелският комплекс е с отворени сгради, които са в пряк контакт с природата и най-вече с живописните жирафи, които са свикнали с хората и не се боят от тях. Напротив, те постоянно търсят тяхната компания.
Туристите от своя страна изпитват незабравимо удоволствие да живеят, да се хранят и да се забавляват сред тези уникални и интересни животни, които са навсякъде в имението. Жирафите пристигат още за закуска и споделят кафето на гостите на хотела, а после се разхождат с тях в прекрасните градини на имението. Вечер, точно в 5 часа, жирафите си отиват до следващия ден. Бутиковият хотел има само 10 свръхлуксозни стаи. Цената на нощувката е $825 на човек и в имението могат да пребивават не повече от 25 души. Ако решихте веднага да отпътувате натам, е добре да знаете, че всичко вече е резервирано с години напред. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на канал 0.